Трета серия, момчета и момичета. 30 минути. Към 20 вече. Едната беше 15 или втората беше 7. И сега тази ще я видим. Обаче вече на 70% си изморил. Виж от тебе как така беше застанал, му държеше В главата. момента силата му е на 70%. Не. Измори се, даже. Няма такива призи. Ами аз това гледам нещо. Не е ловено давно за това. Преди малко беше добре тръгнал да подава главата. Не, Никаква лъжност. Това 20 колко мандата на там? 4-5 кила. толкова е. Само да го дигнеш. Трабукото 18-ката е 4700 му дадат. Човек има милиони едно влакна. Двайката най-много да ти е 5. 5 и малко. Въобще има. Ама това е 5 на предела, това където лопа, на където си го има влакното, няма нищо общо. Няма. Това да го дигнеш във въздуха. Там крак се тръпя, мога го въртя. Това е задния вал. Другия вариант е така да го дебнеш и да го набут 10 кепа и го извлечем. Дай. Ти върви нататък малко да. Ще трябва да му помогнеш, няма как. Само главата. Дай, оп. Айде, момчета и момичета. Чакай, дай да ще го дигна. Ма не е толкова голям. Не е верно толкова голямо, ама е 12 кила минимум. Бабата си е ти заедно. Ей, това трябва да го намокрим. Намокри го, вишо. С тази въдички спъвах, но... Бат свинята. Какъв е тъмър, Чакай, искам само въдицата да остава тук някъде. Да го дигнем нагоре малко, да не се хлъзва. Не е страшно. Гледай, какво остава за тази кукичка сега, дето ще я извади, момчета. Добре е хъпнал. Ба, как се зашил? Зашил се като за последно. Опа, нека царевичка чесън, че извади. Да. Помниш ли какво казах ти на бизнес Я. на честно съм? Я издърпай това. Ево, не кук. Дигни ума. Не, в карбившека се е забил. Кантара къде е? Да го извъртиме там на сънката, на се възбухне го спусна. Къде е кантара? Кантара ми е в единия джоб на сак. Го ведох. Да. Много фотограф. Честито. Колко е? 11 кила. 12. Ама това беше 1 кило. 11. Какво правиш, Гошка? Готови ли сте? Да, бе. Че само е така изцяла да му пернам една снимка. Красавец. Какъв е телефона, бе? Не знам. Ще знак е мой телефон. Его в джоб. Другия. Чуйте. Фотосесия. Видя да перка такова момиче. Ела не съм по... Ще се снимаме ли с него? Не. Как ще снимаш чужда риба? Ако искате, снимайте.